Ürün. Я час и седна аз на моето столче, бе. Това е бахти столчето. Това столче е направено за мързелини хора. Да си направо ти си лягаш. Ти не си седиш, ти си лягаш, де. Да, бе. Лемечелик столче. Гошко, добре, бе. О, 2 часа имаше. То продължава да пречи. Аз знаеш как да дойде. То са оставили са да говорят с дома. Я вилица, бе. Не беше яко чал да помогне. Я си бърках дръжката, къде да остана. Да, бе. Тя беше омазана цялата сутрин.